О, Искаш ли сега? значи даваш Майнкрафт премиум безплатно и там, кой беше CS. Да. Така, слушам как да взема Майнкрафт премиум. Трябва да правя 6 месеца. Нали е безплатно, бе? Да, безплатно. Ти писа безплатно? Да. Да. Ако искаш, ти пратя. Чакай. Давам премиум акаунт безплатно. Виждаш ли? Виждаш какво си написал? Да, но искаш да правиш безплатен смс. Няма безплатни СМС, моето момче. Значи си тъп, що не знаеш, че му е безплатно. Не, няма. Майната ти, бе. И хора, видяхте в момента това лаба, дали, значи никога не се занимават за... О, фак. Не са просто... Не се пишете с него, той е някакво педераши, ето пак ми звъни. Какво има, бе? Нали има и на Сподели екран. Що? Нали искаш премиум акаунт? Да, бе, слушам. Сподели екран. Ще го споделям. Така ще ми го даде ли? Какво? И като споделя, кой ще стане? Ти кажа какво направиш, ще дам премиум акаунт. От генератор ли? Да, какъв генератор, бе? Как бе тогава? Що смееш, бе? Не се смея, бе. Смееш се. Не се смея. Ти между другото си много отворен свърш навсякъде. Да. Нещо майка баща имаш ли? Да. Те възпитават ли те? Да. Къде? Аре сподели, бе. Ето споделих. Сигурна ли си, че няма да дойдеш? Не ми е добре, вие вървете. Всяко. Ти ще се прибереш днес. Не си споделил. Споделих, бе. Не си. Чакай да долба един. Ча. Ай сега, какво искаш да прави? Какво ще стане като споделя? Какво искаш да правя? Да си стриеш Майнкрафт. И що? Дали искаш премиум акаунт? После пак трябва да се теглиш. И как? Защо? Какво ще стане? Така, бе. Как така е така? Искаш ли Майнкрафт или не? Искам, ама като се изтриниш, няма стане моето. Трябва пак да си теглиш. Нищо няма стане. Сигурен си? Пак е кракната, нали знаеш? А? Пак си е кракната Майнкрафт, нали знаеш? Няма никаква логика тук. Ще тръгаш ли Майнкрафт да дам премиум акаунт или не? Как ще го дадеш, бе? Така ще дам такова имейл и паролата. То и аз в момента мога да го направя. И как? От самата Майнкрафт. Няма нищо ти дам, много се връзваш, обаче. Сериозно ли, бе? И хора, взете го някакъв измамник, просто букнете го всякъде. Много псува наистина, всички хора го мразят в скайп и какво ли не още. И ми затваря, да. Лапе, ще ти дам само кур. Кажи. Чакай са. Кажи. Хай на YouTube. И да, виждате го как обижда, защото който тук се обиждат само в тази група. Да. И хора, значи готова ще дам главно скайпът му в това description, в коментара дори ще го дам. Ето той дори ма блокна вече. Какъв е смешен. Да. Какво стана?